Македонските власти приеха наредба, с която задължават всички македонци с двойно гражданство, притежаващи коли с чужди регистрационни номера, да регистрират колите си в Македония или в противен случай да се откажат от македонското си жителство. Това на практика означава да изгубят правото си да гласуват там. На територията на Македония има около 50 000 автомобила с български регистрационни номера, а местните власти вече конфискуваха стотина автомобила само в Скопие заради несменените номера. Въпреки това, българското външно министерство не вижда проблем за сънародниците ни. Ние предприяхме необходимото, включително по дипломатически път са проведени разговори на най-високо ниво с македонското правителство, така че да бъдем сигурни, че не става дума за избирателно третиране на македонски граждани, които са и граждани на Република България. Според българите в Македония нещата не стоят така и македонските власти конфискуват само и единствено български коли. Тая наредба е донесена само за българските коли, които се карат в Македония. В Западна Македония, в Тетово и Гостевър има там албански от Косово, албански коли. Нормално се карат. Как може външно министерство да излиза с такива изявления и на някой начин да не ги защити своите граждани? Това е абсурд. За пореден път външното ни министерство показа, че не се интересува за българите зад граница. За Николай Младенов и компания е по-важно да се изграждат чисти канали на комуникация, вместо да бъде защитен българският интерес.